нещо. Не, че не го казвам с стихове, но някакси ми се иска да бъде такова, каквото е сега. Искам да ви кажа, че съм много щастлива, че съм тук във Варна и че виждам толкова много хора, които, признавам си, повечето от вас не познавам. Но явно вие познавате мен и затова сте тук. И ви благодаря страшно много. Тази премиера е трета за Разговор с водата. Книгата е награда отново морски конкурс в Бургас. Там я представихме през май, след това в София и сега във Варна. Се надявам, че тук ще бъде толкова хубаво, колкото и на другите места. Освен да почита. Не светът такъв какъвто е и ти не си такъв какъвто мислиш. Небето е вълна насред море, превръща се в пяна и се сипе. Наместо вятър, птици и дъга, от другото, което днес ме мами. А вместо мен стои една мъгла, протягам многословните си длани. Не мога да усетя и не знам да вярвам или да си отида. Един отчаян облак сутринта опита да ме стигне, но съм жива. Разбирам, че когато ти не си, преобладава някаква отвъдност. Изчезнах след мъглите като вик и тихо в тъгата си се върнах.